За мен беше много интересно да погледна първия доклад на Сметната палата във връзка с Банката за развитие, Българска банка за развитие или ББР. Нейната основна мисия на тази банка е да финансира малки и средни предприятия. И какво заварих? Първите 8 позиции или първите 8 кредита към 8-те най-големи клиента на тази банка, 8 само, са за 946 милиона. Това означава, че всеки един от тези 8 клиента е получил над 118 милиона. Представи си, с 946 милиона може да се финансират 946 малки компании. А тук сме ги дали само на 8 клиента, на 8 фирми. Дами и господа, така точно преди година и 2-3 дни, в 120 минути, стана публично известно, че Българската банка за развитие, това е държавната банка, чиято основна задача е да подпомага с кредити малкия и среден бизнес, е отпускала заеми в огромни размери на определени фирми. Само 8 от тях са получили близо 1 милиард лева от държавните пари. Това беше и една от причините ръководството на банката да бъде сменено. Сега мой гост е новия директор на банката, господин Цанко Арабаджиев. Добре още, господин Арабаджиев. Здравейте. Здравейте. След година време, какво показва вашия анализ? Колко са големите кредитополучатели и за какви суми става дума? Числата са такива, каквито ги описа и вече министър-председателя Кирил Петков. Имаше част от кредитополучателите, погасиха частично експозициите си, но в същността си, да, продължава кредитния портфел на банката да бъде концентриран върху 8-10 големи фирми. Как върви плащането на техните кредити? Добре. Мога да ги разделя на две. Голямата част, 9, т.е. от големите 8-7 си плащат редовно, а един в момента е в просрочие от около 4 месеца и ние предприемаме необходимите мерки за тази експозиция. Колко е голям кредита на този един, ако един е проблемният кредит? 150 милиона. 150. Кой седи зад него, ако не е тайна? Не мога да кажа кой стои зад кредита, тъй като все още тази информация е конфиденциална. Това, на което ние много държим, е да спазваме правилата, но в следващите дни и седмици действията ни ясно ще покажат коя е проблемната фирма. Искате да кажете, че конфиденциална в смисъл на договора между определената фирма и банката по силата на този договор ли е конфиденциална? Да, не мога да разкрия конкретни имена с конкретни просрочия, суми по сметки и така нататък. А за какво е взет кредит? Колко казахте, че? 150 милиона лева, 150 което милиона. Е към онзи период е било максималното, което банката е можела да отпусне. Тоест, този кредит е бил обслужван до преди 4 месеца? Не, този кредит много скоро след като бъде отпуснат, попада под мораториума на БНБ за COVID-кризата. И който какво позволяваше? Позволяваше да не се плаща главница и лихва за определен период от време. Този кредит се възползва в пълна степен от възможността да не плаща нито главница, нито лихва. Първата вноска трябваше да бъде януари и дори първата вноска не бе платена. А колко от кредитополучателите се възползваха от тази ваканция? Голяма част от тях. Все пак да не забравяме, че това беше мярка, която беше свързана с COVID-кризата и напълно нормално бизнеса, особено бизнеса в затруднение, да се възползва от нея. А по вашия договор, колко още може да чакате просрочието и какви мерки ще предприемете? Не мога да обявя мерките, които ще предприемем, най-малкото, защото по този начин ще разкрия стратегията на банката пред въпросния недобросъвестен кредитополучател, но действията ни са и ще бъдат публични и всъщност обществеността ще може да проследява във всеки един момент какво се случва с тази експозиция. Разбрах. Добре. Няма да се опитвам повече да науча неговото име, но по принцип, за да изтегли един бизнесмен или компания кредит от 150 милиона лева или 200 милиона или дори 15 милиона, той трябва да има сериозен бизнес зад гърба си. Колко е било впечатляващо бизнес портфолиото на този човек, за да изтегли този кредит?
Не бих го нарекал изобщо впечатляващо. Не бихте го нарекли. А като цяло и другите кредитополучатели, как са получавали тези кредити? Въз основа на добре аргументирани, направен бизнес план, съответните, как се наричат? Анализи, прогнози. Добре, анализи, прогнози, може би нещо, което могат да гарантират. Обезпечения. Обезпечения. Събрах тази дума, не съм. Имаха ли тези големи кредитополучатели всички тези елементи? Вижте, аз за това още в самото начало ги разделих на две. От тези големи 8 кредита, да, може би не са толкова с добри условия за банката в по-голямата си част, с дълги погасителни планове. Погасителни планове концентрирани в последните вноски, където голяма част от кредита всъщност ще бъде издължена на 10-та, 15-та и така нататък години. Ниски на лихви, големи гратисни периоди. Но в същото време голямата част от тези кредити има бизнес за тях. Има бизнес, има обезпечения. Ние в момента, в който влязохме в банката преди година почти, първото нещо, което направихме, беше да направим един преглед над всичките кредитни експозиции, да изготвим стратегия за всяка една от тях. И там, където виждаме може би зла умисъл или дори някакво престъпление, да подадем съответните сигнали до прокуратурата. Та от големите 8 експозиции, два сигнала сме подали до компетентните органи, още есента. Всички останали, макар и кредитите им да имат тези характеристики, които казах, все пак има съществуващи бизнеси, има обезпечения. Ние предприехме определени мерки да засилим обезпеченията, предприехме определени мерки да заздравим позицията на банката спрямо тях и за сега при тях няма големи проблеми. Споменахте за кредитополучатели на 150 милиона. Кой е другия сигнал, който сте изпратили към прокуратура? На един друг кредит с подобен размер. Колко? Ето. Около 100. Около 100? Да. За какво са били отпуснати тези кредити? Да се строи сграда, сгради, язовир, завод? Не бих могъл да вляза в детайли, но да кажем, че не е за този големия, не бих го дори нарекал за нещо конструктивно. А как се одобрява такъв кредит по закон, по устав на банката? Има си процес, кандидатстване, преглед, финансови анализи, правни анализи, анализи на обезпечението. Минава си по необходимия процес в банката. И след това стига вече до управителния и до надзорния съвет. Крайното решение на кого е? На много хора по веригата, което се потвърждава от управителен съвет и в тези случаи и за надзорен съвет. Но, вижте, с тези големи кредити, както ви казах, първите няколко месеца ние направихме това, което се очакваше от нас. Направихме прегледа, изработихме стратегия за тях и в момента ги управляваме по най-добрия начин. Сега фокусът ни е да върнем банката, където е мястото, а именно да подпомага малкия и средния бизнес. Малкия и средния бизнес, в този смисъл. И много активно работим в тази посока и резултатите го доказват. Добре. Например, аз съм стартиращ бизнес. Решавам, че вече 9 сезона стигат. Да. Времето е наше, както така се пееше в една популярна песен. И ще правя малък бизнес. И идвам в Българската банка за развитие. Как става процедурата по кандидатстване? Процедурата по кандидатстване, както във всяка останала търговска банка. Идвате при нас, почваме да си говорим за проекта ви, инвестицията, оценяваме бизнес плана, оценяваме обезпечението и оттам продължаваме напред. Нашата цел е да можем максимално да опростим и улесним процеса за бизнеса и в същото време да успеем да достигнем наистина до хората, които имат нужда от нас, защото едно от най-големите ни трудности е това, че нямаме клонова мрежа и сме базирани единствено в София. Затова голяма част от мерките, които предприемаме, са фокусирани към срещи с хората в страната. Ние за последните месеци направихме десетки срещи в страната. Хората нямат ли усещането, че това е банка за избрани, защото имиджът на тази банка е свързан с тези големи кредити, отпускани за избрани, нали? Които сега вие се опитвате да си съберете, но... Знаете ли, имиджът се променя. Много често и дори все още ни казват как
Хората са много щастливи, защото вече банката има отворени врати. Ние проведохме през есента и дори продължаваме срещи с почти всички браншови организации, за които може да се сетите. И голяма част от тях идват в офиса, идват в моят кабинет и казват: господин Рабаджиев, ние сме много щастливи. Неколкократно сме искали да се видим с менеджмента на банката, да си кандидатстваме за нещо, но вратите са били затворени. Ние това нещо го променяме. Всеки е добре дошъл при нас. А защо са били затворени вратите години наред за тези хора? За да се дават кредити на наши хора. Вие обяснихте много внимателно в началото на нашето интервю, макар и не посочвайки имена, как е работила тази схема. Няма да ви карам да го правите пак, но в крайна сметка не се ли опасявате, че може и да не си върнете част от тези големи задължения? Ами, то е факт, че ние няма да си ги върнем. Например, този големият кредит, за който говорим, при него провизията е над 70% от експозицията. Какво означава това? Означава, че с информацията, която имаме към днешна дата, ние считаме, че е разумно да смятаме, че 70% от експозицията не може да бъде възстановена. Така че, да, този проблем го има, но този проблем е в миналото. Ние от тук нататък гледаме как да построим банката, така че тя да бъде банката за развитие на България и да подпомага на малкия и на средния бизнес. Аз направо съм много учуден да ви кажа, господин Рабаджиев, как се отписва такъв кредит. А и вероятно, вие казахте на какъв принцип са давани тези пари. Добре. Имате... Как се търси отговорност на хората, дали тези кредити? Това не е нещо, което вие можете мога да направя и да кажа. Не съм юрист, но сме подали сигнали в прокуратурата, в ДАНС за някои от кредитите. Така че наистина очакваме компетентните органи да си свършат работата и поне тези неща да не се случват занапред. Не в банката, защото в нашата банка повече това не може да стане. Имаме ограничения в устава. Този лимит от 5 милиона не може да бъде вдигнат. Направили сме необходимите контроли вътре в банката, така че това скоростно минаване на определени експозиции и всеки да ги одобрява вътрешно, вече да не може да се случи или да се случи много трудно. Така че дори когато ние вече не сме част от банката, да речем, ни сменят, за да може поне структурата, която сме изградили, да остане и да не може следващия веднага да се възползва от да се върне банката към старите практики. В момента банката предлага оборотни средства за фирмите за справяне с инфлацията. Да. Какъв тип бизнеси, при какви условия и по какво се различават тези условия от условията на останалите търговски банки? Към всеки тип бизнес е отворена специално тази мярка. Това, което ние предлагаме, е един оборотен кредит в размер до 200 000 лева с 18 месеца гратисен период. Така че бизнесите, които изпитват натиск от увеличените цени на повечето суровини, на всички суровини, да могат да получат финансиране сега, за да се запасят с необходимите им суровини за някакъв бъдещ период от време. От началото на тази година сме отворили 4-5 програми, които са насочени специално към бизнеса, към различни проблеми, които те имат. Например, направихме една програма, която е специално за хотелиери и ресторантьори, да могат да се подготвят за настоящия летен сезон, който, за съжаление, заради какво войната в Украина... Колко е лихвата? Лихвата е индивидуална, в зависимост от финансовите показатели на всяка една фирма. Това също е нещо ново, което ние въведохме, за да може различните бизнеси да получават различно ценообразуване в зависимост от риска, който имат. А не всички да са на едно ниво. Чухте преди малко, Николай Василев каза, че идва края на евтините кредити. Това все по-често се чува в Европа, в Съединените щати. Mm-hmm. Какво означава това? Краят на евтините кредити. Това е, гледа се от много икономисти, като наложителна мярка за успокояването на цените в момента. Да, инфлацията е прекалено голяма и единственото нещо, което биха могли да направят централните банки, е да затегнат вливането на пари в икономиката,
Така че мерките, които ще бъдат взети от тях, и те вече са взети, защото Федералния резерв неколкократно вече повиши основния лихвен процент, са да спират тези количествени улеснения, с които закупуват активи и вкарват пари в икономиката, и да увеличат нивото на лихвените проценти, за да се справят с инфлацията. И този проблем, сега сме в такъв период и следващите 6 до 12 месеца най-вероятно ще бъдем в фаза на повишение на лихвените проценти. Като говорим за повишение на лихвените проценти, вече ви питам като човек от бранша, като банкер, а не като шеф на Българската банка за развитие. Какво би означавало това за хората с ипотеки? Това би означавало, че ще се вдигне базовата стойност, на която им е отпуснат кредита. Повечето кредити са с Euribor плюс надбавка или друг определен от банката ефективен лихвен процент, върху който начисляват съответната надбавка, така че да им се ценообразува кредита. Сега това, което ще се случи, е, че в следващите месеци това базово ниво ще се повиши заради действията на централните банки по света и ефективно на бизнеса и на домакинствата цената на финансиране ще се увеличи в следващите месеци. Може ли да сметнете, например, ако имаме вноска 1000 лева по ипотечен кредит в момента, колко ще се вдигне? Не веднага, защото то много зависи от срока на кредита, най-вече зависи от срока на кредита, но да кажем, че ако прогнозите на централните банки се сбъднат, увеличението ще бъде значително. Euribor се очаква да бъде 1% до края на годината, например. Добре, да обобщим вече. А, сега се сещам, продадохте ли колата на предишния председател на Българската банка за развитие? Да, още лято. Кой я купи? Кой гражданин? Някаква... Не си спомням, мисля, че някаква фирма я купи, която се занимава с препродажба на автомобили. Сега вие на какво се возите? Аз се возя на личната си кола и на градския транспорт. Нямате скъпа немска кола, така да се каже? Не. А личната кола? Шкода. Шкода. Добре, беше нужно да казвате. Хубаво, благодаря ви. В края на предаването вие анонсирахте новини през следващите дни. Да повдигнем малко тази завеса. Бих искал да кажа също и в края на предаването, че въпреки лошото наследство, за което говорим, Банката за развитие всъщност е в добри и сигурни ръце. Ние за последната година направихме много и имаме подобрения в почти всички ключови параметри на банката, и това се вижда много добре в тримесечния ни отчет сега, който беше към края на първото тримесечие. Имаме печалба от 20 милиона лева спрямо загуба от 5 милиона лева за първото тримесечие на 2021 година. Успяваме да намалим разходите за лихви. Успяваме да намалим разходите за заплати на служителите. Успяваме да оптимизираме оперативните разходи на банката и резултатите много ясно показват тренда, към който е тръгнала банката на развитие, а именно към една много по-добра финансова стабилност. Показателите ни за капиталова адекватност са един път и половина над средното за банковата система. Ликвидното ни покритие също е неколкократно над изискването на регулатора. А този кредит, ако трябва да го отписвате, трябва да отпишете 105 милиона лева. Тези числа, които ги цитирах, те вече са инкорпорирани в финансовите отчети, които току-що цитирах. Добре, благодаря ви за това участие. Дами и господа, интересна развръзка година след като темата за Българската банка за развитие беше повдигната публично от тогавашния икономически министър и вече премиер Кирил Петков. За всички тези огромни кредити към Българската банка за развитие, чухме от господин Арабаджиев, че кредитите, които са проблемни, са два. Единият на 70% дори вече е отписан. Това са 120 минути. След малко от това студио очаквам Ергенът.